Bene. Аз чека си. Значи научих ме начало и стоп. Най-приятното нещо, което трябва да кажа да е режисьора, е край на снимачния ден. Това за нас е край на снимачния ден. Ние сега слизаме да ядем и да пиеме заедно с вас, а вие имате програма, на която може да се наслаждавате до късна доба. Мерси много от тебе. Те нещо?